Кажи ми какво искаш от сутринта. Цяла сутрин ме тормозкаш тук с разни работи. Говориш ми, пък аз не те разбирам какво искаш да кажеш. Айде кажи. Какво искаш, моето зайче? Айде де, кажи ми. Кажи какво искаш. 6 часа сутринта, какво можеш да искаш? Мамина Златка, искаш ли си поиграем малко? Дай да си поиграем, айде. Дай ми рингчето да си го поиграем. Айде, дай ми зеленото рингче да поиграем малко. Дай ми го. Айде, дай ми го, де. До сега ми говориш, сега не щеш да играеш. Къде ти е топката? Къде ти е топката? Къде е топката? Къде е топката, Вега? Дай ми топката. Дай ми топката. Мацинка, дай топката. Ама си маймуна. Голяма маймуна си. Искаш ли да играеш или не? Айде, дай топката. Дай ми я, дай ми я. Не ме облизви, дай ми я. Айде. Айде, ще играем ли? Мързеливка такава. Много те мързи. Ама много те мързи тебе. Няма да ми говориш тогава сутринта в 6 часа. Айде, добре.